Какво да кажа? Европейския парламент според мен, те не допринасят кой знае какво. Те са малката пионка в Европейския парламент. Каквото да искат, не ще се дърпат отгоре, от големите. Европейския парламент е убежище за тия 17 души, 5 годишен хубав живот, 5 годишни големи заплати, а тук идват и се мяркат за нещо, или по протести, или за нещо друго. Но всъщност аз не виждам нещо те да са направили добро. Ето, ние не можем да влезем в Шенген. Сега, те колкото и да искат да не вкарат там, ако искат между другото, но няма как. Всички останали неща, къде съм казал, са следствие, и това помага на онията да не ни приобщават. Ето в Шенген не може да влезнем, ето в други неща там, каквото трябва големи да правим, не става. Ние просто по задължение сме там, защото сме член на Европейския съюз. България е член на Европейския съюз, трябва да имаме тая група хора. А какво тя допринася? Повече личните облаги, отколкото държавните. Няма моето момче. Това мисля за този парламент. Да. Бошлав работа. Тук издържаме 240 паразити, буквално паразити. Говорим за вътрешен, за българския парламент, нали? И там още 17, които ние плащаме голяма вноска. Вярно. Нещичко идва от там. Дават по нещо. Поставят условия и дават по нещо. Нали? Да се развиваме, но е слаба работа, защото не вървиме напред, е слаба работа. Боксуваме.